Здравейте, приятели! Днес ви предлагам поредната, лесна и бърза рецепта. Кремпита с бутер тесто. Подходяща сутрин, подходяща след обед, а също и в кутията за закуска на децата в училище. Ще започнем с приготвянето на един обикновен домашен крем. 500 мл. Прясно мляко ще загреем леко в една тенджера. Тук вече имаме 2 жълтъка, 80 грама захар. Ще добавим 45 грама царевични мишесте и ще разбъркаме всичко добре. Млякото се е позатоплило. Ще го обединим лека по лека с сухите съставки и яйцата, разбърквайки енергично. Аз ще настържа малко кора от лимон, защото ми харесва изключително ароматът му. Ако искате, вие сложете ванилия или нещо друго. Разбъркваме всичко добре. Добавяме останалото мляко. И сега ще върнем в съдчето обратно на котлона. Бъркайте, за да не се залепи, набавен огън и много бързичко кремът започва да се сгъстява, докато получим тази консистенция. Сега е необходимо да оставим да се охлади добре, ще покрием с парче фолио, за да не хваща кора и се захващаме с останалите неща. 2 табелтъка. Тъй като спомняте се, използвахме вече 2 жълтъка, разбиваме леко. Нужни са ни 2 опаковки бутер тесто. В съдът за печене, покрит с хартия за фурна, поставяме 1-та опаковка бутер тесто и намазваме бордовете с белтък. Това ще бъде нашето лепило. Разпределяме крема. Не е много лесно, тъй като се е сгъстил и студил, но точно такъв трябва да бъде. Внимателно намазваме и правим равномерен слой. И тук следва 2-та опаковка бутер тесто. Поставяме и прилепваме добре краищата. Белтъкът, който намазахме, способства именно за по-доброто залепяне. Сега за по-сигурно ще притиснем и с вилица. Приятели, не забравяйте да се абонирате, за да не пропуснете следващите предложения на Субективно за Италия. Ако рецептата ви харесва, споделете с вашите приятели. И следва обилно намазване с разбитият белтък. Хубаво навсякъде. И сега ще разрежем. Не разрязвайте до край. Оставете около 3 см в краищата, неразрязано. Ето тук се вижда малко по-добре. Аз ще оформя на квадрати. Вие, ако искате, направете други фигури, на ромбове, на друго, на какво може. Не знам, проявете фантазията. Следват захарни гранули. Ще поставим по-малко в центъра на всяко квадратче. Следва захар. Ще поръсим обилно всичко с захар.
И тук готови сме да се отправим към фурната. Фурна предварително загрята, тъй като знаете, бутер тестото се пече в много загрята фурна. 180 градуса, 30-35 минути. Както винаги, ви предупреждавам да наблюдавате, тъй като всяка фурна има своето време за печене. Наблюдавайте. Но ориентировъчно времето е 30-35 минути. Готови сме. Едно билно поръсване с пудра захар. Обичам да правя неща с бутер тесто, защото се получава хрупкаво, ароматно и леко. Не точно. А тук имаме и меката сърцевина на крема. Приятели, това беше днешното ми предложение. Надявам се да ви е харесало. И както винаги, ще ви пожелая бон апетито!